Ние ти като си седнала на гърненцето, какво правиш, бе, мамо? Какво правиш ти на гърнето? Така ли правиш, мамо? Как правиш, мамо? Я кажи, как правиш ти на гърнето, мамо? Ния. Не дей лапата как. Чети го, мамо, чети го списанието, не го лапай. Кажи, мамо, как правиш ти? Не дей, мамо, виж, разгърни го, виж къде са кучетата, мамо. Къде са кучетата тука? Я да видим къде са кучетата. Къде са кученцата, мамо? Бау, бау! Я кажи, мамо.